Здравейте, аз съм Светлин Желев и днес в рубриката ни Устройство на седмица ще ви представим две устройства – Moto G и Moto 360 от второ поколение. Тази есен легендата Motorola се завърна официално на пазара в България, благодарение на лидера в компютърния бизнес Lenovo, който придоби марката от Google. И ето, че при нас като избор за устройство на седмицата е още един Motorola телефон – Moto G. Апаратът всъщност е може би най-доброто и популярно устройство, с което компанията започна своя нов живот. Той с разпознаваемия дизайн на цялата серия работи изключително бързо и е точно устройството, от което всеки желаещ смартфона му да има кратко време за реакция има нужда. С оговорката, че във Vivacom се предлага последното и най-актуално поколение на Moto G, трябва да кажем, че в момента то е най-достъпното устройство от серията Moto. Фокусът в него попада върху водоустойчивостта, доказан чрез покриване на IPX7 стандарта, удобния за работа 5-инчов екран, покрит от защитно стъкло Corning Gorilla Glass и 13-мегапикселовата камера, оборудвана със специална двуцветна светкавица, с която по-реалистично се улавят цветовете при снима. Удобството при работа, както казахме, е отличителна черта за Moto телефоните. Интересни функции като Moto дисплей, което позволява проверка на известията и дори шафъл на траковете в музикалния плейлист без отключване на устройството, правят използването на смартфона лесно и приятно. В ръце си държа Moto G, с може би най-разпознаваемия дизайн на серията. Покритието на телефона е специално, то не позволява пропускането на вода в корпуса. На задния панел има един много интересен грип, който виждате. Той помага за доста по-удобното държане на телефона и много трудно може да го изпуснете. Не е масивен, идеално пасва в ръката, но така се чувства здраво устройство. Въпреки че не е ударостойчиво, устойчиво е само на вода. Менюто е изключително добре познато, изчистено до край. Функциите на Google са тук, но тук имате достъп до основното меню. Тук единственото, което сме сложили на този екран е Android Wear приложението, което след това ще ти покажем как работи с часовника. И малко повече неща имам при камерата, както при другите модели. Ето тук се отваря един кръг, от който може да си избирате различни опции на камерата. Днес към Moto G ще добавим един от най-красивите часовници, работещи с Android Wear операционна система. Второто поколение на часовника на компанията, Moto 360, има възможност за работа както с Android смартфони, така и с такива използващи iOS операционна система. Подобно на първото поколение, което беше пионер в това отношение, и тук часовникът е с кръгъл екран, чийто радиус е 1,56 инча и работи в резолюция от 360 на 360 пиксел. Той е от LCD тип и има Corning Gorilla Glass протекция. Повечето специалисти и анализатори са категорични. Moto 360 остава един от най-красивите юни часовници на пазара. Отстрани е почти невъзможно да се разпознае, че това е технологична джаджа, а не стилен механичен часовник, като затова много помагат и стилните каишки, с които модела се предлага. Нещо повече, благодаря на операционната система може да избирате от над 300 цифреблата, които да използвате така, че може да съобразявате външния му вид дори с дрехите си. А това, че в техническите характеристики на модела влизат процесор Qualcomm Snapdragon 400, графичен ускорител Adreno 305 и 512 МБ RAM, правят нещата още по-впечатляващи. Вградената му памет е 4 ГБ. Ако искаме да инсталираме някои от приложенията върху часовника, трябва да отворим специалното приложение върху телефона и оттам вече през стора да си поръчаме каквото ни трябва. Има изключително много приложения за фитнес, има много възможности за смяна на дизайна на екрана, повече от 300 възможности за стартовия екран. Като може да изберете както някой по-модерен, така някой по-стилен. Ако примерно часовника се ползва от дама, би могла да си избере нещо, като видях с цветя, да речем. Това коренно променя външния вид на устройството. Ето виждате и апдейта, който се е свалил благодарение на телефона върху часовника, сега трябва да го инсталираме. Една от функциите, която лично на мен много ми харесва и ползвам често, е когато използвам навигацията и искам да отида до някъде, всъщност намирам адреса през телефона си, а инструкциите за това кога да завивам и в каква посока да карам, примерно, или да вървя ако съм пеша, ги получавам директно на телефона. Защото GPS-ът е свързан, картите са свързани и благодарение на комбинацията между телефон и часовник можете да получавате инструкциите директно на китката си. Това всъщност се отнася и за всички приложения, които изпращат нотификациите си директно към часовник. Не е нужно, когато
телефонът ви извибрира, да го вадите от джоба си, достатъчно е просто да погледнете към китката си, за да видите дали имате мейл, SMS, дори обаждане. Не може да говорите през часовника, но той идеално се вписва, когато трябва да получавате някакви нотификации и не можете да си извадите телефона.